Българските граждани са взели 25 милиона дни болнични през последната година и половина, сочат данни на НОИ. До края на декември броят на обезщетенията ще се увеличи още заради сливането на празниците от недобросъвестни служители, предупреждават представители на работодателските организации у нас. Как да се преустанови практиката с фалшивите болнични? Това ще попитаме финансиста Мика Зайкова и Григор Димитров от Българската стопанска камара. Казваме им добро утро. Добро утро. Много ли са всъщност тези 25 милиона болнични, разхвърлени на нашето население? 7 милиона и колко беше последното време? Твърде много са, да ви кажа. И колегата има едно изследване от години не само, може би от 7-8 години. И ще видите как те се разсяли в геометрична прогресия. Той ще ви каже. Обаче аз искам да кажа, че не всички болнични са фалшиви, моля. Да. А наскоро ми се наложи да прегледам една публикация на тяхната организация във връзка с един семинар за причините за тези болнични. Там пишеше, ако той ще каже дали цифрата е верна, че за 2016 година работодателите са платили 144 милиона за болнични, което е много. Но от тези 144 милиона, между 60 и 70 милиона, са болнични специално за така нареченото прегряване, т.е. бърнаут, нали, синдром. Преуморените служители. Да, причинен от стрес. И стресът не е само за менеджерите и за тези, които ръководят фирмите. Стресът е и за хората, които работят тях. Добре. Особено тези, които са в контакт с много хора. Като здравеопазване, като, да речем, образование. А и както и за хората, работещи на норми, защото скъпите работодатели, той няма сигурно се съгласи, но главно тези, които работят примерно в шивашката промишленост, поставят нереални норми. И няма човек, който да може да изпълни 100% нормата. Господин Димитров, хората от това... съгласни ли сте с тезата на госпожа Зайкова? Всъщност, какъв по мащаб е ударът към работодателските организации от тези фалшиви болнични? И вие има ли как да разделите фалшивите от истинските болнични? Защото в действителност тази голяма цифра, това голямо число не е само фалшиви болнични. Значи аз първо не съм съгласен с тезата фалшиви болнични. Да. Тази теза се преекспонира. В край на краищата всеки един от нас, като се прави осигуровка, плаща осигуровки, един от осигурителните рискове е именно заболяване. И той, когато няма трудоспособност, трябва да му се плати. Другият въпрос е за контрола върху отпускането на болничните листа. Аз ще ви кажа няколко цифри, които Мика каза тук. Изследването, което сме направили от 2009 година. От 2009 година до сега имаме общо взето, ако вземем базова 2010 година, това е първата година, в която работодателите започнаха да плащат първите 3 дни, и имаме 15 милиона дни отпуск по болест, а за 2016 година са 21 милиона, тъй като данните ни са 2017 не е. Ако направим интерполация на данните, ще стигнем 24-25 милиона дни. Което означава за всеки осигурен, за всеки осигурен, това са около 8-8,5 дни в годината средно на човек. Втория фактор, който нас много ни тревожи, това е средствата, които се изплащат за тези болнични листа. Ако в 2010 година са били около 300 милиона, за 2016 година са около 500 милиона, така по наши сметки, които правим, очакването за 2018 година, те ще бъдат около 700 милиона лева. Или това 700 е някъде... общо, трябва да кажем 500 ще плати НОИ и около 200 работодатели. Аз ще направя тази разлика. Това означава някъде около 8-9% от фонда Държавно обществено осигуряване отива за болнични листа, което никак не е малко. Сега, ако трябва да разделим дните, в 2010 година ние сме платили, работодателите са платили 50 милиона лева, 2016 година са 150 милиона. Три пъти повече. Тя знае много добре, че 2009 година първите три дни беше прието като антикризисна мярка и тази антикризисна мярка остана постоянна в годините. Което означава, че тази антикризисна мярка не действа.
Господин Димитров, госпожа Зайкова обаче каза нещо друго, че голяма част от вината за увеличаването на това число се крие от самите работодатели, които даде пример с шивашките цехове, където се поставя някаква норма, която не може да изпълнят самите служители. Сега аз от един отрасъл не мога да правя генерални... Аз дадам го за пример отрасъл. Да. Иначе същото е в здравеопазването от претоварването. Въпросът е да вникнем отвъд цифрите хора и числата и да разберем какви са процесите. Сега, да говорим коя е причината за увеличението. Причините, първата причина за болеваността в България се увеличила през последните години много. 55% от населението има така начета скрита заболеваемост, не знае дали е болно или не. Това е първата причина. Втората причина, измениха се условията на труд. Все по-голям интензитет имаме в трудовия процес. Особено в IT сектора, там е много силен. Да не говоря претоварването, в някои други сектори имаме претоварване. Заедно с това обаче, смело можем да кажем, че голяма част от болничните листа се ползват за решаване на битови проблеми. Трябва да отидете в съвета и да чакате на опашка 2 дни. Не са ли точно това фалшивите болнични, за които вие отричате, че съществуват? Аз не отричам. Аз не съм казал, че отричам. Отхвърляте тезата, че има фалшиви болнични. Но не бива за тази теза да казваме, че всички болнични сега са фалшиви. Не. В никакъв случай не го правим. Не, аз това казах. Не казах нещо друго. Значи, искам да кажа, че причината да се случват болнични за хора, които не са болни, е първо се крони в самата система. Значи, явно, че има, защото никой лекар първо няма санкции. И не за пръв път го казвам, може би в вашето студио съм го казвала. Ако в Полша хванат лекар да даде такъв болничен на ход, човек, който не е болен, нали, установи се, той да загубва лекарските си права. Преустановяват се неговите права. Питам ви, премиера го каза, между другото. Един лекар ще рискува ли лекарските си права, ако знае, че има такава тежка санкция? Тоест, ако работеше нашата съдебна система като хората. Второ, ако лекарите получаваха или, казвам пример, ако лекарите получаваха такива доходи и такива заплати, че нямаше да рискуват професията си за това. Е, има много комплексни причини, върху които правителството трябва да се спре, а не това, което беше предложено, ако си спомняте. Първите три дни на 50%, че правителството даде крачка защо назад. Защо ще наказваме болните хора за това, че има некоректни? Нали? И лекари, защото виновни си двете страни. Както работника, който взима такъв болничен, трябва да има наказателна отговорност, така трябва да има и медицинското лице. И за това аз си мисля, че крайно време е да се криминализира този процес. Тоест, господин Димитров, позицията на Стопанската камара относно този казус и мерките на правителството, с които се опитва да изкорени тези явления. Ние от няколко години предлагаме, съжаление не се предлага, намерихме и източник за средства, да се даде регистър на всички онези, които отпускат болнични листа. Те не са само това, са болници, ДКЦ-та, общо практикуващи лекари, да се знае в един момент, без да се търсим диагнозата, без да контролираме броя, тъй като ще видим, че сигурно ще има лекари, които са GP-та, които им са така ска и шампиони, дават много болнични листа. И когато има такъв регистър и се види кои са тези, които браконерите ги наричаме ние, тези, които дават повече болнични листа, тогава се правят целеви проверки. Тоест, те да знаят, че този процес се следи. Сега този процес е безконтролен, за съжаление. Нито от страна на Здравната каса, нито от страна на Националния осигурителен институт. Нито, знаете ли, ако има наистина контрол, вие ще видите, че има сезони, в които болничните стават много. Летният сезон не е сезон на болестите. Тогава хората се чувстват добре. Само, че тогава болнични има много. Защото има, да речем, или в ранна тайсен, поле, грозде и така нататък. След голямото, огромно бих казала дори недоволство по повод мерките, които пожела правителството да предприеме с урязването на болничните на 50% за първите 3 дни, какво трябва да направят в момента? Тази промяна е замразена и въпросът не е решен. Тази промяна е недействаща. Не. Тя първо, което каза и колежката, тя наказва коректните. За нас причините са няколко.
по-точно стъпките, които трябва да се направи цена. Първо трябва да има голям контрол и последстващи санкции. Но не изобщо санкции, а последстващи санкции върху тези, които правят нарушения. Това е първото нещо. Това може да се направи с силите на Националния осигурителен институт и Здравната каса. Втория въпрос е, все пак трябва да бъдат решени много въпроси, свързани с битовото обслужване на населението, административното обслужване на населението. И третото нещо, трябва да се разбере от всички нас. Това е вече въпрос на възпитание, на култура. Да се разбере от нас, че ние, ползвайки тези болнични листа, ние урязваме възможността за другите фондове, за фонд пенсии и за фонд майчинство и така нататък, отразваме. Всичко е в един кюб. Госпожо Зайкова, значи, много накратко финални да думи. Добълна, много накратко. Че не трябва само да се включи Здравната каса. Законодателя, става въпрос за наказателно-процесуален кодекс, за промени в закон. Значи законодателят трябва да даде тон на този процес. И затова си мисля, че само спирането на тази никаква мярка за 50% няма да реши въпроса, нито ще успокои духовете, а трябва да се действа. Но както всичко в нашия бюджет 2018, там няма реформа. Контрол и санкции за некоректните и законодателни промени.